И така, драги приятели, да видим висотомера. 2500 метра. Чудесна обстановка. Надморска височина. Да спуснем сега Маркуджика, тройката на Маркуджика. Кой води? Аз водим. Оператора води, Оператор. обикновения актьор снима. Ао! Я да видим, виждаме се, имаме ли контакт? Имаме. Дрона да не ни удари. Няма. Айде. Тежък смятам, бе! Айде, пусни! Айде, бе! Чартър Маркуджик.